Навътре в тайния ми свят затворих се. Заключих катинара внимателно и някак непохватно. А после друг. И друг, и друг. Камара. Навътре в тайния ми свят започнах да дълбая с лъжичка. Прашинка. 2. Дълбая бучки яд. Копая бавно и съвсем самичка. Като съкровище ги трупам в нови дупки. Съкровище. Единствено за мен. От орехчетата остават само шлюпки, а ядките са съвършени. Да. Знам, че всичко тук е мое само. Не чувам тропането ти отвън. Не искам твое. Ни любов, ни рамо. Дори кошмар. Това е моят сън.